Какво? Не, че размера има значение в случая. Така е. Не продължаваме промяната, казах в момента, се водят дела. Защо от другите политически партии няма? Като го изведат Кирил Петков, Асен Василев с прангите от къщи пред децата му, тогава ще ми говориш за служби. Ясно ли е? Те я ни влачиха с това момиче, бе. Те е негодници. Ти ще ми задаваш такъв въпрос. А ако в ден? Господин Борисов... Ти кажа аз, какво искат повече? Те, които арестуваха, знаеш колко народ биха от ГЕРБ, знаеш колко кметове арестуваха, знаеш колко общински съветници прибираха по килиите. Господин Борисов... Кои са тея ПП? Вие адвокатка ли сте на ПП? Адвокат ли сте? Вие сте политически... Вие адвокат ли сте, ми кажете? Вие адвокат ли сте? Въпросите ви всичките бяха в полза на ПП срещу мене. Хубав ден ви желая. Здрасти, Петя, как си? Вие как сте? Аз съм си най-добре от всички. Така ли? И повече никога няма да ви отговоря на вас.